Здравейте, аз съм Юлияна Дончева, а вие гледате Часът на кмета. Едно предаване по телевизия Българе, в което всяка седмица тук в студиото гостува кмет на малко или голямо населено място в България. Днешният ми гост е кмет на столичен район, който се води за един от най-младите, т.е. в него живеят много млади хора. И в този район влизат Студентски град, Мусагейница, Дървеница. Разбира се, че става въпрос за район Студентски и кмета, при мен вече в студиото е кмета на район Студентски, господин Димитър Дилчев, извинявайте, трети мандат кмет на Студентски район. Здравейте! Здравейте! Вие сте бил студент, както съвсем нормално се очаква, но не сте живели тогава в Студентски град, но със сигурност сте посещавали ваши колеги. Какво си спомняте от времето на вашите студентски години? Как изглеждаше Студентски град? Действително беше отдавна, но човек така устроен, че от младежките си години винаги помни хубавите, приятните неща. Така че съвсем естествено и Студентски град го помня съвсем така с положителни емоции. Това, което мога да кажа обаче, че не излизахме някакси толкова често, толкова продължително, както днешните студенти. Нямахме толкова много време за кафе, нямахме толкова много време вечер за забавления. Допускам, че просто младите хора на днешно време живеят по по-различен начин, водят по-динамичен живот, така че не можем да сравняваме тези две поколения. Аз съм живела също в Студентски град и си спомням, че тогава основно в почивните се ходеше на заведения, да, докато сега събота, се води докато сега, един да кажем, по-динамичен, по-бурен по-често. Студентски живот. Много се говори за Студентски град и като че ли остава убеждението, че основно кметът е отговорен за всичко, което се случва там, а трябва да кажем, за да бъдем абсолютно така откровени, че там има много сложно взаимодействие между университети, взаимоотношения университети, държава, община, така че може би всеки един проблем се решава при една много динамична комуникация между институциите. И частна собственост, разбира се, да. Това е проблем в Студентски град, който продължава вече много години. За него така се заговори за пръв път 2008 година. Свърши се много работа и очакваме окончателно вече да може да се постави една основа, на която да е ясно в Студентски град кой е собственик на кои терени и кой за какво отговаря. Отварям една скоба. Студентски град е единственият квартал в София, към който към днешна дата все още няма действаща кадастрална карта. Тоест, малко или много кадастралната карта показва картината на собствеността. Показва кой, къде, за какво има претенции вече, как ще се оправят тези претенции, какви дела ще се водят тепърва, предстои да се разбере. Но докато това нещо не е официално, все още сме в сферата на догадките. Това нещо пречи. То пречи както на живущите там, пречи така и на студентите и на всички, които реално и през деня посещават ищо учебни заведения в Студентски град. Предполагам, че ви търсят абсолютно по всякакви проблеми, като се започне от шум, паркиране, улици, като общината, разбира се, не отговаря за малките улички в междублоковите пространства. Има ясно, конкретно за Студентски град регулационен план. Там, където е влязъл в сила, той показва кой за коя част от Студентски град отговаря. Естествено, ние се стремим да правим всичко възможно нещата там да са нормални, да спазват така някакъв нормално ниво на приличие, но необходимо е съдействие от всички живущи. Докато не
излезеш да поддържаш пространството около бока си, да го почистиш, да го косиш, не можеш да очакваш някой друг да свърши тази работа. Просто защото не е възможно такъв обем от работа да се свърши само от една администрация. Важно е всеки да пази, да отговаря и да стопанисва това, което е негово или което му е дадено да управлява. Тогава смятам аз, че Студентски град много бързо ще заприлича на съвсем различно място. И в тази връзка за това и така активно се захванахме с работата по кампуса. Предполагам, че до края на лятото вече ще имаме готов технически проект. Да, за кампуса това е много важна тема. Искам специално да говорим за него, тъй като това наистина е една добра стъпка за развитието на Студентски град. Да кажем, че това ще бъде затворено пространство с определен ограничен достъп. Да кажем какво ще представлява излезе тази информация. Накратко, това ще е така, първия пилотен кампус, който искаме да изградим в Студентски град. Втори, трети и четвърти блок с вътре всичко, което е необходимо на студентите, паркинг на две нива, спортни площадки и най-важното е на така смея да кажа и транспортно. Това е проекта, нали? Да, това е проекта за кампуса. Много приятно изглежда. Така имаше някои забележки това от страна на журито. Това е тартанова настилка за бягане. Дали ще остане вече тук, мненията са различни, трябва ли да присъства това нещо в кампуса. Но виждате, че ще прилича по съвсем така различен начин. С озеленяване, с пейки. Пак ще повторя, търсим една зона, която да е успокоена както транспортно, така и търговски. Тоест да се знае, че в вече вечерните и нощните часове там ще бъде спокойно. Това е идеята и за целия студентски град. И достъпът ще бъде контролиран. И достъпът ще бъде контролиран. Достъпът ще както на автомобили, така и на... Тук се вижда паркинга на две нива. Защото още 2007 година, когато станах мед, плана, който заварих там, това са важни неща, защото те се забравят и причината София да изглежда в някои неща по начин, по който не ни харесва, се корени именно назад в тези регулационни планове. Та ще се върна 2007 година, когато заварих един регулационен план пред 2001 година, който предвиждаше тотално застрояване на Студентски град. По тотално застрояване, разбирайте, двора на Национална спортна академия, половината беше предвиден за застрояване, двора на Технически университет, на Минно-Геоложкия, няма да се връщам на периода, в който паркингът на УНСС дори беше станал частен и се стопанисваше от външни лица. Беше ясно, че това нещо не може да продължи и още 2008 година в февруари си поставихме на тогава за мнозина се струваше невъзможна цел, но от тогава до сега работя по това нещо, да се отвоюва максимално незастроената територия около висшите учебни заведения, около общежитията и тя да остане такава. Да се запазат терените на спортната академия, да се запази ботаническата градина на Лесотехнически университет, да се запазат и соларните паркове на Технически университет, както и пространства около общежитията. Тоест да сложим край на това, смея да кажа, недисциплинирано и непремерено застрояване, което предвиждаше. И за това ще устоявам тези кампуси регулационно до край. Има проблеми, те първо предстоят и с собственост на терени. Виждате какво се случва. Когато терена е частен, е много трудно да... Има веднага реакция от страна на собствениците. Има реакция, точно така е. Защото сега започваме да си задаваме въпроса. Всичкото това нещо, което направихме с реституциите, тук не говоря за Студентски град, тук говоря за София, за морето, за държавата ни. Да, дали всъщност една грешка, направена през ония режим преди 45 години, ние поправихме с друга грешка, която сега да се чудим как да решим. За съжаление обаче живеем в времена, в които не можем да национализираме имоти. И се опасявам, че на места, за да поправяме тази грешка, ще ни излезе твърде скъпо. За съжаление обаче и много от тези, които в момента се борят срещу строителство, и това е една хубава кауза, са пропуснали цялата тази процедура с реституцията. Че много има права е трудно на собственици, каквито и тогава, протести тогава, да има. Тогава като хора, като общество мълчахме. Считахме, че правим нещо, което е редно, с което поправяме друга неправда.
Но когато върнеш един частен терен на средата на жилищния квартал и там е отредено за застрояване, е много трудно да спреш собственика да го направи. Строеш ли да му кажеш, че град, там няма е да строи навсякъде, че там трябва да направи детска площадка? Така например. Че времето за равносметка е дошло. Трябва да се каже ясно, добре ли, правилни решения ли взехме, справедливо решение ли взехме и спрямо гражданите на София, и спрямо тези, на които върнахме терените, защото самия начин на реституция не е справедлив. Едни получиха всичко, други не получиха нищо. Темата е много дълга, но мисля, че е време вече да се отвори, да се поговори конкретно и с имена. Кой застана за това нещо, кой го предложи, кой го прие, кой го реализира. И това, което на мен лично не ми е приятно, е, че този процес продължава. Той може да продължава и още 30 години. Но, за съжаление, рефлектира... Той рефлектира върху софиянци от една страна, от друга страна се обвиняват кметове или представители на властта по някакъв начин, че изпълняват, защото когато някой има разрешение, няма как кмета да го спре. Разберете, че недопустимо е в определени квартали и места да се продължава каквото и да е строителство. И това е видно за всички. Просто е хаос в строителството. Недопустимо. Точно така. То не е хаос. То е, има си закони, има си регулационни планове. Това е хаос като приети, предпоставка. В но такъв е смисъл. Преклено уплътнено на места. Да. И поне конкретното ми мнение и действия са, че и в Студентски град за Мусагеница, Дървеница, това е категорично, че там просто не искам да виждам повече строителство. Няма нужда, не може да го поеме нито инфраструктурата, нито считам, че ще бъде удачно. Трябва да се ограничи максимално. Как комуникирате с младите хора от Студентски град? Чрез студентските съвети? Комуникираме чрез националното представителство на студентските съвети. Имаме така редовни срещи с тях. Те участваха в журито за кампуса, защото все пак това е нещо, което правим за студентите. Важното е да се чуе тяхното мнение и техните идеи. Харесва ли им проекта? Харесва им проекта. Имаха и те своите предложения. Наистина така разумни. Надявам се проектанта ще се съобрази с тях, защото идеите са им хубави. Утре имаме среща с тях по така текущи теми, които са в Студентски град. Но пак повтарям, за мен реализацията на този кампус е важна и успеха на целия този проект ще зависи дали можем да продължим нататък да променим Студентски град. Защото имаше идеи и още кампуси да се Да, такива кампуси са предвидени около 11-12 броя. Голяма част от тях са с влязла в сила регулация, вече завършили съдебни дела, така че остава само да се направи проект и там, където има частна собственост, повтарям, да се намерят решения. Кой трябва да поеме сега от тази красива картинка нещата от тук нататък? Всичко ще си дойде на място. Не бих казал кой. Тук сме всички заедно всички от едната страна. Всички трябва в една динамична държава, комуникация. Държава, община, студенти. Всички сме от едната страна и всеки трябва да свърши своята част, за да може да видим това нещо реализирано и дай Боже да намери устойчивост, да се покаже, че този модел може да работи. Има неудобства. Определено ще спрем да паркираме върху зелените площи, ще спрем да паркираме където си искаме и ще е ясно, че за този кампус условно има 150 паркоместа. Това е. Не могат да станат повече. И проблема с автомобилите в Студентски град, той няма да става по-лесен. Той тук нататък ще се задълбочава все Искам повече. Искам в тази тема да продължим, тъй като няма достатъчно места, както и в останалите райони в София. Това е всеобщ проблем, проблема с паркирането. Вие имахте преди време идея да се направи едно някакво, предполагам, зелена зона в района. Как се посреща тя и въобще е възможно ли е реализиране на подобна идея? Трудно върват за момента разговорите за тази. Тя не е точно зелена. Предложенията са ми за промяна в наредбата. Но виждате, че тази платена зона расте в София. Рано или късно тя за мен би трябвало да обхване по-голямата част от града, защото там, където има платена зона, наистина има паркиране, вече има тротуари, могат да минават хората. Нещата следят много по-дисциплинирано и много по-чисто.
Столична община прави достатъчно да... Това е така дълъг процес, да свалим хората от автомобилите, да започнем да ползваме повече градски транспорт. То се вижда. Метрото се промени. Да, ще поговорим за него след малко. И рейсовете, ако хората, които са ходили като мен и като вас, Студентски град, помнят 280 какъв беше. Рейсовете отдавна в София са различни. Така че в тази насока работим. Сигурно има още много какво да се желае, какво да се свърши, но основните стъпки вече са положени. Така че всеобща задача е да можем да качим повече хора на градски транспорт, защото основният поток на автомобили в Студентски град са студентите и това може да се види много ясно, ако отидете в неучебен ден там. Да, ще продължим по тази тема след една кратка пауза и тъй като има още много интересни въпроси във връзка с инфраструктурата да коментираме, разбира се и с другите квартали в Студентски район, така че след една кратка пауза продължаваме. Вие сте с часът на кмета по телевизия Българе. А днес в студиото продължавам нашия разговор с кмета на район Студентски, Столична община, господин Димитър Дилчев. Тъй като стигнахме до въпроса, че трябва да свалим по някакъв начин хората от автомобилите, това е добре за всички софиянци, да започваме по-активно да ползваме там, където е възможно, разбира се, градски транспорт, метро. Предстоят изграждане на нови спирки в Студентски град. Кога се предвижда тяхното откриване? Въобще имат ли някакви конкретни срокове? Далече сме още. Далече, знам, че темата е далече, но... за откриването, но проектът вече е ясен. Те първо предстои да се подготвят устройствените планове, за да се разработи продължението на метрото до Студентски град. Планират се три спирки. Първата е на кръстовището Иван Странски и Симеоновско шосе. Втората ще бъде точно до колелото, където въртат рейсовете на Национална спортна академия. И последната спирка се предвижда в парка на кръстовището при УНСС. Това действително считам, че ще направи и транспорта на студентите по-лесен към центъра на столицата. Надявам се в бъдеще да успеем Столична община да осигурим и проектно и финансиране за изграждане. Но няма никакви дати конкретни, ориентировачни към момента. Работим по тази тема, но както виждате, нека да завършим трети метро диаметър, той вече е накрая. Много се разрасна метрото в София и това са правилните стъпки. Това са правилните стъпки. Убеден съм, че нещата рано или късно ще си дойдат по местата. С въпроса с инфраструктурата, достатъчно ли са средствата? Сега вече излизаме малко от рамките на Студентски град и можем да говорим за останалите квартали в Студентски район, тъй като хората са изключително чувствителни както към местата за паркиране, така и за състоянието на уличната мрежа. Какво е в вашия район? Вижте, инфраструктурата е нещо, което се поддържа непрекъснато. Дори да направите една улица след 10-12 години, тя отново ще има нужда да се обнови, да се ремонтира, да се освежи. Същото и с тротуарите, с детските площадки. Така че това е един непрекъснат процес. Но има райони, където положението е... Трябва да се справяме с средствата, които имаме. На всеки му се иска парите да са повече. Повярвайте ми, едва ли има община, едва ли има министерство, което не би искал да разполага с повече средства. Но за това с парите, които имаме, важно е да направим първо най-необходимото. А после вече това, което ни се иска да видим... Обикновено се опитваме да реагираме там, където с малко пари можем да помогнем на най-много хора. Така най-ефективно се разходват средствата. Съжаление, има и много места, в които е необходимо да се изгражда инфраструктура и то така за сериозни пари, където не живеят чак толкова много хора, но не можеш да ги оставиш в тези условия. Затова правим всичко, каквото можем в тези средства. Иска ни се повече, но година след година, ако по-малко правим, изчитам, че ако и назад във времето беше
постъпвано по същия начин, сега нямаше да водим този разговор. Но давам ви пример. Ние в район Студентски заварихме детски градини, които не бяха ремонтирани откакто са построени. В някои случаи това са повече от 30 години. Капащи покриви, разбита дограма. Не беше свършено нищо в тези градини и там ходеха деца всеки ден. С това трябваше да започне. Детски градини, училища. Тази година и 55-то училище започна новата учебна година с плувен басейн, който повече от 15 години. Достатъчно ли са местата обаче в детските градини? Един проблем, който е за цяла София. Той е проблем за цяла София, да. Тъй като много млади семейства има в вашия район. Идват и все повече млади семейства. Работим в тази насока. За последните 10 години в район Студентски са открити над 460 нови места. Т.е. ако тенденцията преди това е била да се закриват, защото ние заварихме закрити крила на детски градини, сега в момента откриваме нови, предстои нова пристройка в 12-та детска градина в Мусагеница за три групи да отвори сега през септември. Предстои още 4 нови групи в 16-та детска градина да бъдат построени. Ето тук виждаме кадри. Това са много детските площадки в Мусагеница. Много детски площадки направихме и те, като всяка друга инфраструктура, искат поддръжка, искат да се пази. И трябва да ви кажа, че слава Богу, в квартал има изключително много хора, които ни помагат. И с сигнали, и с организация. В петък ще има една цветята чудесна. Цветята оцеляват ли? Защото някъде си ги носят в къщите. Някъде си ги носят в къщи. Да си ги засадят. В петък ще има много хубава акция на доброволци, които ще реновира цяла детска площадка. Подисаме огради, врати, катерушки, пясъчника ще се подмени. Така че това, което виждам като изключително положително е, че хората все повече започват да ценят това, което се и прави, да пазят, участват. Да. Тоест, вече не чувстват дума си само до прага на вратата. Те чувстват все повече целият квартал като техен дом. Затова и тази реакция срещу застрояването в повечето места. И така е нормално да бъде. Така можем да почнем да променяме София към по-добро. И може би ако не бяхме мълчали при тези грешки в миналото, сега много проблеми нямаше да ги има изобщо, но те са факт. Искаме или не, трябва да се съобразим с това нещо. Промяната в Студентски град е факт. Това застрояване там е факт. Дали ни харесва или не. През застрояване има ли според вас и в другите, и в Дървеница, в Мусагеница или най-силно изразено е в Студентски град? Най-силно изразено определено е в Студентски град. Дървеница и Мусагеница са в квартали, които за мен са добре проектирани, добре направени и плаваме огромни усилия да не пускаме бъдещи застроявания там. Това става единствено чрез подробни устойствени планове и чрез активната позиция на гражданите. Давам ви пример с така добра координация с домоуправителите. Над 1200 жалби дойдоха срещу устройствения план на Мусагеница. Така че надявам се нещата там да са пределно ясни и категорични. Повече в този квартал не трябва да се допуска застрояване. Тъй като и в и в Мусагеница, и Дървеница, най-вече пък в Студентски град живеят, преобладава младите хора, като част от населението. Много ясно е, отново пак ще се върна към въпроса с местата в детските градини. Ако към момента те са достатъчно, правят ли се някакви прогнозни, някакви прогнози по отношение на това в бъдеще, дали ще стигат, защото все повече млади хора предпочитат тези места за живеене. Където има строителство, е очаквано след години да има и по-сериозен недостиг на места в детски градини. Така че имаме възможности за строителство на нови. Както ви казах, предстоят две пристройки. Има и предвидени още две места, макар и малки детски градини. И има и, което е изключително важно, две места за. Това е пристройката на 79-та детска градина. Тук направихме пристройка за 4 нови групи. Изцяло беше подменена и детските площадки, и двора, и оградата. Така че тази градина вече
приема много повече деца. Едно по едно нещата се случват. Стигна до там, че имаме предвидени терени за две училища, защото определено и това няма да стига в бъдеще. Училищата студентски, в район студентски са малко, имаме само две училища. И така, те работят добре, хората ги харесват, директорите се стараят много, но съм убеден, че само след няколко години те няма да са достатъчни за района. Забелязах, че много добре работите с децата в студентски район. Има такива, как се казваха, тези зеленчукови градини. Как беше проектът? Това е много интересна инициатива, ми се стори. Зеленчукова градина, да, в Витшовец, именно в този квартал. Тя е съвместна на Пазар Исток, заедно с това сдружение Горичка, които трябва да ви кажа, че наистина, ако го разгледате, нещо много хубаво, много впечатляващо. Надявам се да... Децата се включват в... Децата обичат да разглеждат това нещо. Да, това, да обясним какво е. Това е зеленчукова градина. Споделена беше, нали? Споделена зеленчукова градина. Вие си имате така вашето парцелче, си го съдите, си го обработват, купаете. Съдят. Да, като това има осигурена инфраструктура. Не, това го правят живущите. Да. В такава градина водихме децата да гледат, да разглеждат и... Аз се изненадах, че имаше дечица, които не знаеха как всъщност, откъде идва домата, откъде идва краставицата, тиквичката, как расте. Интересно е, а отделно това променя много градския пейзаж. Няма да скрия, че имаме идеи в Мусагеница, в Дървеница да направим такива градини. Надявам се така да заедно с сдруженията да наберем и смелост и поддръжници да го направим това нещо, защото то наистина е много интересно. Струва си да се опита. Променя градската среда и действително прави квартал по-приятен. Да. Говорейки за градската среда, достатъчно ли са зелените площи в студентски град? Местата, където децата могат да се играят или това е по-добре в другите квартали? Няма да скрия, че за съжаление студентски град тези площи не са достатъчни. В Видушевец, Симеоново също не са достатъчни. Там предвиждаме в така, едно цяло каре да изградим. В момента сме в процес на промяна на регулацията. Един хубав парк. Има нужда този квартал в парк. За съжаление, в студентски град единственият терен, така общински, на който можем и изградихме една детска площадка, е парк студентски. И това е само половината от проекта. Има предвидени още една детска площадка, сцена на открито, още инфраструктура в парка, защото се оказва, че това е единственото зелено място, на което може да се разходят децата в студентски град. Мусагеница и Дървеница е по-различно. Там има зелени площи, има детски площадки и затова ще повторя, изключително важно да ги запазим. За мен и двата квартала са си стигнали така коефициентите на плътност и не би трябвало повече да се допуска строителство там. Как ще се справим? Задачата е тежка, защото частните терени са много. Те са навсякъде и не само в район студентски. И трябва да кажа, че това действително е едно предизвикателство за всеки районен кмет. Да опази терените там, където наистина повече не би трябвало да се строи. Но пък това какво виждаме в момента? Това е? Ами това е сградата на читалището. До това състояние беше докарано читалището. Да. Да. Просто на това състояние беше докарано читалището. Жалка. В него просто не можеше да се случи нищо. То беше опасно. Беше тръгнало и така конструктивно да подава, така че се наложи конструктивно укрепване. Но сега е това. Сега изглежда този начин. Настоятелството е ново, с изключително активни млади хора. И така, отново пример за това как с граждани, община могат да променят едно читалище, то да изглежда по този начин и по-важното е в него да има вече живот. И да има живот. Някаква дейност, точно, да развива дейност. Така. Да, какво се случва в... има дори вътре дейност. Се случва всичко. Има школи за деца, музика, рисуване, песни, народни танци, всичко, което така може да хареса на едно дете, го има в това читалище. Използвам и случая да поздравя екипа, който работи там,
защото пак, ви казвам, без съвместните усилия с живущите в квартала, много малко неща щяха да се случат. Да. Добре, остава още една част от нашия разговор. След кратка пауза предлагам да поговорим малко и за спорт и различни възможности, които дава студентския район на младите хора, които живеят в него, но след една кратка сигурно пауза. Сигурно много за проблеми ще говорим. Продължавам разговора с моя гост в студиото днес, кмета на студентския район Димитър Дилчев. Разбира се, че в вашия район, както обявих и в началото, живеят много млади хора. Младите хора обичат да спортуват. На територията на студентския район е зимния дворец, има и много други спортни съоръжения. Какво е отношението на общината? Как, по какъв начин подкрепя всички спортни инициативи и въобще в тази насока как се развиват нещата? Не мога да скрия, че в това отношение, както район сме привилегировани, едва ли има квартал в София с по-богата спортна инфраструктура и казахте зимния дворец, цяла Христо Ботев, кортовете Мир и Дружба, спортната база на Минно-геоложкия университет, на Технически университет. И за мен така, най-важното е спортната база на Национална спортна академия. Трябва да ви кажа, че това са едни прекрасни спортни комплекси, един прекрасен парк, който е отворен за столичани. И за това аз недоумявах как е възможно да бъде предвидено всичко това нещо за заличаване. Слава Богу, се спря на време. И сега всеки, който отиде, ще види как спортната база в района става все по-хубава и все по-хубава. Можеше да се застрои там. Можеше да се застрои, но... Което е абсурдно, да, като възможност. За това, което наблюдавам, не мога да скрия, че така отношението и на ректорите в последните десетина години към спорта е съвсем различно. От едни пустеещи терени в Минно-геоложкия университет в момента има една прекрасна спортна база, която се ползва. Същото важи и за Технически университет, за Националната спортна академия. Развива се, защото няма какво да го крием. Спорта е здраве и затова е изключително важна работата с малките деца. Много е важно още в детската градина, в началните класове в училище да възпитаме към децата любов към спорта. Имаше едни ваканции спортни, става, да. Късно. Какво и организирате? Това го правим вече, традиция стана повече от 12 години. Всеки юли месец за 3 седмици децата от район студентски всеки ден са на базата на Национална спортна академия с треньори от Национална спортна академия. Ето това, да, виждаме кадри. Да, не, това е ваканцията на отличниците. Това е една ваканция, която правим преди това. За една седмица всички деца, които имат отличен успех в района, всеки ден обикалят музеи и така различни мероприятия. Спортната ваканция е 3 седмици в базата на НСА, като всеки ден децата са на различни видове спорт, на различни спортни площадки с треньори и студенти от спортната академия. И това за мен е проект, който си струва да продължава винаги. За съжаление и ресурсите, понеже всичко това е безплатно, ресурсите са ни ограничени до определен брой деца и е много трудно да съберем всички, които желаят. Има голям интерес, се, така ли? Да, успяваме всяка една година да разширяваме по малко броя на децата. Спорта е здраве. Спорта означава и добри оценки в училище. И пак ще повторя, ако не приучим децата на тези навици като малки, повярвайте ми, когато станат вече по-големи, завършени личности, е много трудно те първо да ги възпитаваме. Има ли някъде в студентски район такива фитнеси на открито? Има и трябва да ви кажа, че няма случай, в който да съм минал там. И да няма хора на всякаква възраст, да, наблюдавала да, аз. Да, особено до скейт имаме, между другото, един чудесен скейт парк. Това е фитнес площадка в кварталите. В студентски град има две, които са непрекъснато пълни. Дуна се седе до скейт парка, който също е пълен. Това е много хубаво съоръжение, скейт парк с така на 3 декара, с различни уреди. И предстои до
може би 2-3 седмици да изградим и съвместно с Национална спортна академия вътре в техния двор поредния фитнес на открито. Защото пак ще повторя, благодарен съм, че тяхната база е отворена и всеки, който иска, може да разходи вътре и семейство, и деца. И е много приятно и чисто. Освен да спортува, студентите трябва и да учат, да четат. Има ли възможности въобще, тъй като библиотеката, разбира се, вече е придобила друго значение, но какво е състоянието, да? Темата за библиотеките е интересна. Тя така периодично се повдига, защо няма библиотеки в студентски град. В крайна сметка Столична община направи библиотека. Тя работи вече повече от 4 години. И понеже нямаме помещения там, така пример за добро сътрудничество с Минно-геоложкия университет, предоставиха тяхно помещение, в което направихме филиал на Столична библиотека. Това е едно прекрасно място, много цветно, много шарено и отново, като с читалище. Ако нямаш вътре екип, който да влага сърцето си в тази работа, това е просто една стая с книги. Поздравявам екипа, феноменален, който работи вътре. Вече 4 години тези хора. Имаме и библиобус, нещо много интересно, т.е. библиобуса спира, вътре може да влезете, да си вземете читателска карта и той се мести на различни места. Любимо място на децата е тази библиотека. Правим така всяка седмица събития, в което се четат и детски приказки. Така че, ако някой иска да чете, на днешно време е много лесно да го направи и има възможност. Не би трябвало да се скриваме зад липсата на библиотека, точно зад нас, зад тъгъл, за това, че не сме прочели една книга. Тъй като сте трети мандат кмет, предполагам, че си спомняте всички задачи, проблеми, които сте решавали. Кое смятате за така най-важният проблем, който сте успели да решите във времето и сте най-доволен във времето? С това, което започнахме с детските градини, с базата, в която децата ходиха всеки ден. Това беше нещо потресаващо, което заварихме. Слава Богу, от 6 детски градини остана само една. Надявам се тази година да започне нейното реновиране. Ето виждаме тук и столичния кмет Данка Фандъкова. Да. Госпожа Фандъкова в откриване на поредната детска площадка, която направихме в квартал Мусагеница. Пак ще повторя, започнахме с това, което беше най-необходимо. Има още много неща, които ми се иска да се случват в кварталите, но това вече, което и много важно е поддръжката. Квартала да бъде чист, да бъде осветен, детските площадки да се поддържат. И в крайна сметка се оказва, може би, че работата не е толкова сложна да си кмет. Просто трябва да е чисто, осветено и да запазим Да, като говорим за чистота, включени ли сте към тази програма за разделно събиране на отпадъци? Има места, където има такива Какво съдове. Какви са наблюденията ви? Все още хората започнаха ли да разделят? Не всички. Да. Не всички. Той пак до съзнание, до начин на мислене има такива, които го правят. Има и такива, които може би все още не. И това, както всяко може би трябва, с времето си. Така си мисля аз, защо хората се оправдават, че не събират, не изхвърлят отпадъците разделно, защото не са убедени, че след това те не отиват, пак те не отиват място. На едно място. Да. Това е извинението почти на всички, така, които са хванати в крачка, че не изхвърлят отпадъците си разделно. А по отношение един друг проблем, отново за не само за столицата, то е за страната. Бездомни кучета, успявате ли по някакъв начин да се справите? Виждате, че с този проблем? В София последните 4-5 години за бездомни кучета не се говори. Беше много актуална тема. Аз мисля, че тя си намери своето решение. Няма как да сведете тази популация до нула. Има все пак много домашни кучета. Виждате, че в момента и по тази тема се говори, да се затегнат, както за мен не е достатъчно само това как ще разхождаш кучето. Необходимо още повече да се затегне изобщо механизма на това, когато имаш животно, да знаеш, че си отговорен за него. Че си направил всичко, което е необходимо, че си му сложил чип, че си го регистрирал. Защото докато имаме и домашни кучета, ще има и бездомни. Но виждате, че в последните години това не стои като тема.
вече говорим за чистота на въздуха, говорим за други неща. За чистота на въздуха. Бездомните кучета не са тема и това е, това е пример за проблем, който Столична община успява да реши. Да се решава, да. Чистотата на въздуха е един наистина много актуален проблем. Състоянието, предполагам, че близостта до Витоша не е толкова проблем. Това пак е, пак е процес, който за мен с времето ще намери някакъв начин на решаване. Големи градове в Европа също не са решили тези проблем. Но това, което виждаме, че там имат смелостта да наложат рестриктивни мерки, което тук ние като граждани не бихме приели. Поне не бихме за изгарянето на битовите отпадъци, което много замърсява въздуха, поне там трябва някакъв контрол. Там ви приема с една чудесна програма за подмяна на уредите за отопление. Да. Т.е. да сложим уреди за отопление, да, които... Тя е предимно насочена към тези райони, които са около София. Села, по-малки градчета. Защото в София по-малък е проблема с битовото отопление в блоковете. Едва ли някой ще се топи? Говорихме с тървали в други райони имаше този проблем и те се включват в тази програма за подмяна на уредите за отопление. Но предполагам, че за вашия район този въпрос не е... Чистотата на въздуха е проблем за цяла София. Начини за решаване има, стратегии има. Въпросът е, че когато тръгнем да решаваме такъв проблем, малко ли много всеки от нас ще трябва да се лиши от нещо, ще трябва да се съобразява с определен ред и определени правила. И трябва да сме готови за това, ако искаме да променяме както въздуха, така и цялата столица. Елементарен пример и с паркирането. Това е нещо, което в цял свят, цяла Европа е вкарано в ред. Ако имаш паркомясто, паркираш. Когато нямаш, ще трябва да платиш, за да паркираш. Разбира и за да имаш кола. Не сме все още готови за това нещо, но съм убеден, че дали след 5, дали след 10 години то ще бъде факт и в София. Санирането на сградите, вече излизаме извън рамките на Студентски град, тъй като там общежитията са... Мисля, че общината не може да... Не, за съжаление, общежитията не можем да санираме. Не можем, но говорим. Те не попаднаха и в Националната програма за енергийна ефективност, тъй като не са сгради в режим на етажна собственост. Тази програма определено е работеща с така цялата трудност, която е самия процес да санираш един блок от 120-140 апартамента, които хората през това време живеят. Действително е така нелека работа, но тази програма показва, че работи. Диана Бат и Мусагеница, възползваха ли се от тази програма? В два блока санираме в момента. Чакаме вече от тук насетне да видим как ще се развие програмата. Има още два, които са готови да започнат, стига да бъде осигурено финансиране. От януари следващата година. Сигурен, че по един или друг начин тази програма ще трябва да продължи. Хората се убедиха в ефикасността на... Тъй като намаляха сметките за... Сградата изглежда по друг начин. И сградата естетично. Думът изглежда по друг начин. Естетично изглежда, да. И е интересно да си зададем въпроса, ако тази програма по един или друг начин не продължи, как ще ни изглеждат домовете след 20-30 години? И за финал на нашия разговор винаги питам моите гости, как си, така, кои са най-така близките проблеми, които би искал кмета да в най-скоро време да бъдат разрешени, да стоят като на дневен ред за разрешаване. Ще остава така на страна сериозни въпроси с собствеността на Студентски град. Нещо, което за съжаление извън вече изобщо възможностите на Столична община като решение. Но това, което аз искам е да виждам квартала чист, осветен, да виждам и хубави улици, и тротуари и да си пожелая да не виждам повече строежи там, където не трябва. Да. Благодаря ви много за този разговор. Аз благодаря. И се надявам отново да се видим в студиото. По хубави поводи. Успех ви желая, да.